2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ох! Удари ли се? Да. Да, И къде? Ето тук. Ти не си придворна дама, а придворна баба. Смейте се. Заповядвам ви да се смеете. Смейте се. Това е заповед. Смейте се. Забавлявахте ли се? Какъв си би чародик, Лео, умееш лекота да разбиваш обичетата? Каква история да ви разказа моето куче? Ами той ми караше... Ох! Ми караше да падаме от смях. Принцът се държи с нас жестоко. Жестоко така ли? Като супер хипер готино и добряки и други такива младежки изрази, забавлявайте си деца. Майка ми е една глупачка, супер, мега, хипер, готино и много яко. Смейте се. Смейте се на глупавата ми майка. Смейте се на кралицата. Тогава плачете. Какво става тук? Лео, жесток. Лео, какво става тук? Жесток, при това се тя ви плачат. Плачат ми. Лео! Плачу в смях. Лео! Плача, защото са гледни и искам нови придворни дами. Баби Лео, ти да си едно момче, ти си принц, а обещанията на принцовата жена тези на другите хора. Само още една мамо и обещавам, че за нея само ще се смея. И баба и Лео, ти си пари, ти обеща. Баба и Лео, Истинността като чапла е. Това на главата ви, уважаема госпожо, суха слама ли или гнездо на щърки? Ау! Охка, значи истинска. Заболяме, Ваше Величество. Охо, колко още има да те боли. Ами ако вас ви заболи? Моля, мен, майка ми веднага ще се вика дворцовия лекар и той ще ми излекува. Ами ако болестта е такава, че не може да ви излекува, Ще го екзекутираме и ще го викаме друг двор. зловещо, не зловещо, а забавно. Това къстуеш. Моя сок, твой ягода е. Това е ваше. Много е вкусно. Какво има в него?
черните очи. Душа, изпълнена с тъга. Ще бъдеш там последните си дни. За той обричам те сега. Детето ми, какво направи? Това, което всички в царството желаеха, да секне на сина ти злобния смях. Ти нищо не си направила. Аз мога да се смея. Не можеш. Заслужи си го злобните. Хай, другите момичета. Кои други момичета? Тези, които бях замаят на принца придворни дами. Тези, които принц се нараняваше, тормозеше и обиждаше. Няма да те пустим. Момичета! Ето тук сме! Идва Лора, значи ще има новини. Тя винаги знае всичко. Момичета, как е? Да знаете, че там долу в града сте новина номер 1. Ето я и новината на деня. Кралицата ще даде половината си кралство на тази, която се умее да разсмее принц Лео. Това се казва новина! И всички неоженени моми в царството са се запътили към двореца, за да се опитат да разсмеят принца и да станат принцеси. Принцеси! Лео, искаш ли да повикам придворните танцорки? Защо? Да те разведрят малко детето ми. Не. Да виешат? Той е малко глуп. Той просто не може да бъде смешен. Не, той не може да бъде смешен. Ти не може да се смееш. Ето при него. Здравейте, Ваши Величества! Простете за дебелашките ми шеги вчера, но днеска ще ви разкажа историята за един истински дебелак. Той се наричал господин Слонина. И щом направил крачка, което уверявам би му било то много трудно, всички подскачали ей така. Не е спешно да се подиграваме на другите хора, мамо. Прав си, Лео. Не сте прав, Ваше Величество, защото сте седнал. Знаеш ли какво ще
Шуте? Напомниш ми... Знаеш ли какво, Шуте? Напомниш ми за един жесток принц, който познавах преди време. Май се досещам кой е този принц, но къде е той сега? Но къде? А, да не е той тук пред мен? Не принц, е принцеса и едно момче, едно много тъжно момче. Ваше Величество, що моето закърняло, защото сърце се къса от мък. Значи е време вече да си върнете смеха от ряка. Нямате вече нужда от суд. Позволете ми да бъда ваш приятел. Аз не знам какво да кажа, Шуте. Тогава покажете ми честа да бъда ваш първи приятел. Преди да кажем да, Лео, трябва да разберем каква заплата иска Шута за доедостта. Първи приятел на принца. Приятелите не искат пари. Приятелите дават душата си и искат само приятелство. Щом е безплатно, ще назначим още първи приятели на принца. Не си се порязала? Не съм ли? Така ме заболя. Ха-ха-ха-ха. Заболява е било. Нищо ти няма хора. Не се смей така! Не те боли през чувана. Боли ме! Лъжеш. Не лъжа! Престанете, сестрички. По цял ден се карате и нищо не подхващате. Нищо не подхващам. Аз не съм направила. Какво де? Аз не съм слушала. Какво де? Вчера аз направих. Вчера какво направи? Не вчера, онзи ден аз откъснах един домат от градината. И го изядам веднага. Наистина ли принц Лео вече не може да се смее? Какво ме лечила принца? Човек може да се юе и без да се смее, пак ще си бъде добре. Аз не мога да си представя. Аз не мога да си представя живота и ден без да се смея. Ми смейте не тогава. Кой ти пречи? Сега като се смееш, ще да ме посетиш маса, докато се готам да погледнем за близо. И аз. Вода? Някой от вас трябва да донесе вода. Порете ми, аз вчера ходих за вода и за малко къснота съм сладкова. Добре. Добре, нали съм най-голямата, трябва да ви се обувам. Да, една тиха през мила. Но кладенеца е съвсем наблизо. Аз съм съвсем гладна. Само едно ведро ли ще вземеш? И аз не съм магаре. Дай малко милинки на мен и аз ще опитам да носа малко вода, ако ми се измокра, ако не се спъна, ако не вляза в някоя кална лофа, ако ми се измокра
взех само 7. Миналия път успях да се откарна 10. Значи съм започнала да губа форма. 1, 2, 3, 4. Здравей, Еми! Здрасти, бабичка. Откъде знаеш? Знам. Ще ми дадеш ли една миленка, че краката вече не ме държат чедо? Да, и аз това си мислих. Значи ще ми дадеш една миленка. Ще ти дам и се разбереш, бабичка. Нима ще ме удариш, Еми. Тогава няма да ти разкрия голямата тайна. Я да видя какво си взеха вкъщи. Милинки и сокче. Сокче от кесики. Здравей! Лора! Коя си ти, нали няма да ми сториш на позор? Не, няма. Само ще ми дадеш ли една милинка, че краката вече не ме държа. Страхувам се, че това е невъзможно. Много е лесно. Просто бръкни и ми подай. Не мога. Опитай. Не искам. Тогава няма да ти разкрия голямата тайна. Се стресна работа. Сега не стига, че ще трябва да сама да сипвам вода, а и ще трябва да ги търся. Лора! Еми, Лора, къде сте? Еми, Лора! Здрасти. Здрасти, дядо. За вода ли? Да, за вода. На къде си се запътил, дядо? Штурам се насам натам като Штуров, а и съм гладен. Имаш ли нещо в турбичка да си дете? Не, нямам нищо. Сестрите ми излапаха всичко. Я виж, че имаш баничка. Къде? Банички. Ще ми дадеш ли да похапим? Разбира се. Седи и тук, дядо. Мила, ти имаш добро сърце. Тук в кладенеца ще намериш нещо, което ще те направи щастлива. Какво нещо? Виж? Нека да видя. Това гъска ли е? Да, златна гъска. Какво направя с теб, златоперке? Ако те прибера вкъщи, рискувам сестрите ми да те сготвят. А ако тръгна с теб по света, ще се намерят хора, които могат да те откранат и да ти откуват златните пера.
Само. Да. Идвам да дам на моя ляло някъде навътре в планината и никой не може да ги намери. Бих обяснила на тези момичета, че всичко тук е различно и двамата съжаляваме. Здравейте, Ваше Величество! Здравейте, Ваше Величество! Здравейте, Ваше Величество! Добре дошли при нас! Доколкото знам, вие сте дошли при нас. Малка шега! Позволете ми да се представя. Позволете ми, аз да се представя преди сестра ми да се представя. Аз съм Еми, най-красивото момиче в тази. О, кога наричаш страхливка? Ти си една страхливка. О, я не си измисляй. Ти не си измисляй. Ха-ха! Вижте тези и колко са много! Знаете ли къде се намира принц Лео? Принцът, който никога не се смее. И защо ви този тъжен принц? Ами защото да си тъжен е най-тъжното нещо на света. А да си весел е най-веселото нещо на света. Вие сте тъжния принц. Аз бях тъжен принц, докато ти и твоята компания и ми върнахте пак смеха отново. Отървихме се. Уважаема госпожица Мила, станете моя жена. Ваше Величество, на здраве сърце. Ей, да!